Последният извън закона. В една война без край, в един свят без милост. Преди са били войници, сега са извън закона. Без кауза, за която да се борят, без надежда, с която да живеят. Унищожават всичко, което се изпречи на пътя им. Дори и това да е някой от тях, те го оставят да умре. Сега вече той ще ги преследва безмилостно, за да се отмъсти. Епичен разказ за безмилостно отмъщение. Мики Рурк и Дермат Малроуни във филмът Последният извън закона.